Под всекидневната реалност лежи удивителен свят, където повечето от разбиранията ни за Вселената са грешни. Физикът и писател Брайан Грийн ни повежда на пътешествие, което променя законите на човешкия опит. Защо събитията не се случват в обратен ред? Според законите на физиката, това е възможно. Отвъд космоса. Космическа одисея. Ние възприемаме света като пълен с неща. Например, сгради и автомобили. Автобуси и хора. И това личи най-ясно в един пренаселен град като Нью-Йорк. Но около нещата, които изграждат всекидневието ни, съществува нещо също толкова важно, но много по-значимо. Пространството, в което са разположени всички обекти. За да изясня мисълта си, нека спрем за момент и да си представим. Какво ще стане, ако премахнем всички неща? Съвсем всички. Хората, автомобилите, сградите и не само нещата по земята, но и самата земя. Ами ако премахнем и всички планети, звезди и галактики, и не само едрите обекти, но и дребните, чак до последния атом от газ или прах. Какво ще стане, ако ги отстраним? Какво остава? Повечето биха казали нищо. И изглежда, че са прави. Но странно е, че също така и грешат. Остава празно пространство. А както се оказва, празното пространство не е нищо. То е нещо, притежаващо скрити характеристики, реални колкото всички обекти във всекидневието ни. Всъщност, пространството е толкова реално, че се огъва или усуква, а също така се вълнува. Празното пространство е толкова реално, че формира абсолютно всичко в света около нас и образува самата тъкан на космоса. Ако не разбирате пространството, няма да разберете света, защото това е той, едно пространство, пълно с неща. Обикновено не осъзнаваме пространството, но и рибите не осъзнават водата, а плуват непрекъснато в нея. Пространството не е нищо и в него протичат много неща. Когато повечето от нас си представят пространството, се сещат за далечния космос, който е някъде много-много далеч, но пространството всъщност е навсякъде. И може да кажем, че е най-изобилното нещо във Вселената, като дори най-малките неща, атомите, градивните тухлички във вас и мен и във всичко, което виждаме в света около нас, дори и те са почти изцяло празно пространство. Всъщност, ако премахнете цялото пространство във всички атоми, които изграждат материалите, стъклото и стоманата на Empire State Building, ще останете с малко топче, с размер на оризово зърно. Но стъкло милиони тонове. Всичко останало е само празно пространство. Но тогава какво точно е пространството? Ето как си представил пространството бащата на съвременната наука като празна сцена. За Нютон пространството било рамката за всяко събитие в космоса или арената, на която се разгръща драмата на Вселената. Но Нютоновата сцена била пасивна, абсолютна, вечна и неизменна. Събитията не повлиявали на сцената и сцената не повлиявала на събитията. С подобна представа за пространството, Нютон успял да опише света като никой друг до тогава. Неизменната сцена му позволила да разбере всяко движение, което наблюдаваме около нас, и да изведе уравнения, които предвиждат всичко от падането на ябълки от дървета
до пътят на Земята около Слънцето. Неговите закони работят толкова добре, че все още ги ползваме за съвременни дейности. От изстрелване на спътници до приземяване на самолети. Но тези закони се опират на радикалната идея, че пространството е действително. И макар да не го виждате, подушвате или докосвате, то е напълно реален физически обект, който осигурява среда за различни движения, като тези на канкьорката. Нютон казва, че когато тя се върти, ръцете й излизат навън, защото се върти спрямо нещо. И това нещо е самото пространство. Философите спорили за природата на пространството от древни времена, но Нютон просто променил условията на спора и по този начин създал съвременната наука. Сцената на Нютон имала огромен успех и получавала овации над 200 години. Но в първите десетилетия на 20 век се появили нови идеи, които разтърсили основите на тази сцена. Те били предложени от млад чиновник в швейцарско патентно бюро, който се казвал Алберт Айнщайн. Айнщайн израснал в края на 19 век в зората на епохата на електричеството. Електрическата енергия осветила градовете и довело до най-различни технологии, които дори Нютон не си е представил. Това развитие е хвърлило поглед към нещо, което пленявало Айнщайн още от малък – светлината. Но не е кружки и улични лампи, а самата природа на светлината. И именно една от най-странните характеристики на светлината – нейната скорост – ще накара Айнщайн да преобърне Нютоновата представа за пространството, за да разберем как ще се повозим. В момента се движим с 32 км в час. За да побърза, шофьорът трябва да натисне газа. И скоростта се увеличава. Може да усетите промяната, но може и да я видите в скоростомера или на някой от тези радари за скорост. Добре, може да забавите. Сега си представете, че с радарния знак ще измерим не скоростта на такси, а скоростта на светлината от фаровете на таксито. Тогава знакът ще покаже, че скоростта на светлината е удивителните 1080 милиона километра в час. Когато таксито се движи, очаквате скоростта на светлината да се повиши със скоростта на таксито. Все пак, движещата се кола ще даде допълнителен тласък на светлината. Но всъщност, това не се случва. Радарният знак и всяко друго измерване на скоростта на светлината винаги ще показва, че тя се движи с 1080 милиона км в час. Независимо дали таксито се движи или не. Но как е възможно? Защо всички измервания на скоростта на светлината имат еднакъв резултат? Ако тичате срещу стена, тя се приближава по-бързо, отколкото ако сте неподвижен спрямо стената, но при светлината не е така. Скоростта на светлината е една и съща за всички. Това е необичайно. Ето как Айнщайн разрешил това необичайно положение. Знаейки, че скоростта е мярка за пространството, което някой изминава за дадено време, Айнщайн изказал удивителната идея, че времето и пространството работят заедно, като непрестанно се нагаждат към точното си съотношение, така че, независимо от вашата скорост, при измерване на скоростта на светлината, тя винаги ще излиза 1080 милиона км в час. За да се съобразят с това абсолютно качество на светлината, времето и пространството трябва вече да не са абсолютни, а да станат относителни, така че да се наместват едно спрямо друго. Ако гъвкаво пространство и време ви звучи странно, то е защото в живота не се движим достатъчно бързо, за да ги наблюдаваме. Но ако таксито достигне скорост близка до тази на светлината, тези проявления ще се разкрият.
Например, ако стоите на ъгъл, край който профучавам с близка до скоростта на светлината скорост, ще видите нагаждане на пространството, при което таксито ще е по-дълго с сантиметри. И ще чуете, че часовникът ми отмерва времето много бавно. Но според мен, вътре в таксито, часовникът ще тик-така нормално и пространството в таксито ще изглежда както обикновено. Но ако погледна през прозореца, ще наблюдавам, че пространството се нагажда, за да запази постоянната скорост на светлината. Ето защо при Айнщайн времето и пространството вече не са неизменни и абсолютни. Вместо това те се претопяват с движението и образуват едно нещо, което било наречено време-пространство. С помощта на тази нова представа за пространството, Айнщайн разрешил една голяма загадка, свързана с най-познатата сила в космоса. Гравитацията. Нютон знаел, че гравитацията е сила, която привлича обектите помежду им. И законите му предвиждали въздействието на тази сила с фантастична точност. Но как всъщност действа гравитацията? И как Земята дърпа Луната през стотици хиляди километри празно пространство? Те се държат, сякаш са свързани с някакво невидимо въже. Но всички знаем, че това не е така. А законите на Нютон не давали обяснение. Айнщайн осъзнал, че подобни връзки няма да спасят Нютоновата гравитация. И трябвало да проумее механизма и да разбере гравитацията. След размишление върху проблема над 10 години, Айнщайн достигнал до изненадващ резултат. Тайната на гравитацията се крие в природата на време-пространството. То се оказало още по-гъвкаво, отколкото той по-рано предполагал. То се разтягало като същинска тъкан. Това било радикално откъсване от Нютон. Да приемем, че билярдната маса е време-пространството, а топките са обекти в него. Ако време-пространството беше гладко и плоско като тази маса, обектите биха се движили по прави линии. Ами ако пространството може да се огъва и усуква, да, това ще ви се стори странно, но вижте какво става. Ако сложа нещо тежко върху гумената тъкан на време-пространството и сега, ако ударя топка, тя ще поеме по вдлъбнатината в тъканта, създадена от по-тежкия обект. И Айнщайн осъзнал, че гравитацията въздейства точно така. Чрез изкривяване на време-пространството от обектите в него. Или с други думи, гравитацията е самата кривина на време-пространството. Луната обикаля Земята не защото Земята я привлича чрез загадъчна сила, а защото се движи по кривина във време-пространството, създадена от Земята. При Айнщайн пространството става не само реално, но и гъвкаво. И вече придобива свойства и кривина. И една гъвкава геометрия, като тази на гумен лист. И това ни води до едно напълно ново разбиране за реалността, което описва цялата Вселена. Един от големите приноси на Айнщайн е това прозрение. Нютон смятал пространството за пасивно, а Айнщайн за динамично, преплетено с времето и определящо движенията на обектите. И след Айнщайн вече не можем да възприемаме пространството като статична сцена. Той е актьор с главна роля в космическата драма. Но едно е да мислим за пространството като за динамична и гъвкава тъкан. Но наистина ли е такова? Дали това е метафора или наистина описва същността на пространството? Според теориите на Айнщайн, това може да се докаже, ако проведем пътуване до хоризонта на черна дупка. Черните дупки са колапсирали звезди,
Масивни обекти, смачкани до частичка от първоначалния им размер. Гравитацията им е толкова силна, че според уравненията на Айнщайн, въртящата се черна дупка ще влачи пространството около себе си и ще го усуква като парче плат. Най-близката черна дупка е на трилиони километри, което затруднява проверката на теорията. Но в края на 50-те години физикът Ленард Шиф потърсил начин да провери представата на Айнщайн за пространството по-близо до Земята. Шиф се вдъхновил от нещо, което приемаме за детска играчка – жироскопът. Той решил, че ако пространството се усуква като плат, това трябва да се забележи и около жироскопа. Този необичайен експеримент бил заченат на необичайно място. Университетският басейн в Станфорд. Тук през 59-та година Шиф се срещнал с двама колеги – Уилям Фейербенк и Боб Кенън. Шиф им разказал за реклама на усъвършенстван жироскоп. Но макар и различен, той действал като детските играчки. И тогава тримата решили да изстрелят подобен уред в орбита около Земята. Оста на въртящият се жироскоп сочи в една посока. Но ако Земята завлачва пространството, тя ще се движи с него и ще промени посоката си, което ще може да се измери. Това бил гениално прост замисъл. Имало само един проблем. Според теорията на Айнщайн, въртенето на Земята изкривява пространството толкова малко, че доказването ѝ е равносилно на измерване на монета на 100 км от наблюдателя. Тримата обсъждали над 2 години как да успеят да доловят минималната разлика. Накрая решили, че е най-добре да монтират 4 свободно плаващи жироскопа на телескоп, насочен към далечна звезда. Ако пространството се усуква, то с времето, жироскопите няма да сочат към звездата, тъй като са повлечени от усуканото пространство. И през 62-та година тримата подали молба до НАСА за отпускане на 1 милион долара за експеримент, който нарекли гравитационна сонда Б. Учените смятали, че проектът им ще отнеме 3 години, но това било твърде оптимистично. С разрастването на екипа, начинанието се превърнало в един от най-дългите експерименти в историята. Минали десетилетия, докато осъществят първоначалния си замисъл, а именно да изпратят телескоп в космоса, на който са монтирани едни от най-гладките жироскопи, създавани някога. Технологията беше ужасяваща. И подобно на моркована пръчка пред магарето, сякаш оставаха 5-10 години, докато успеем да го осъществим. Но това положение се проточи около 35 години. В продължение на 40 години, при разходи около 750 милиона долара, НАСА прекратявала проекта 9 пъти. Най-накрая, през април 2004-та, екипът наблюдавал изстрелването. От тримата учени, които обсъждали идеята край басейна през 59-та година, само един доживял този миг. Наблюдавахме изстрелването. И това беше ужасно вълнуващ миг. Невероятно изживяване. Мина съвършено. Разминаха ни се 10 000 проблема. В продължение на година гравитационна сонда бе обикаляла Земята, докато екипът тревожно наблюдавал всяко движение, за да установи дали Земята наистина усуква пространството. Най-накрая започнала да постъпва информация, но възникнал проблем. Жироскопите извършвали малко неочаквано клатушкане, а коригирането на данните би струвало милиони. Средствата се стопявали и изглеждало, че всички половин вековни усилия ще се окажат на празни. И тогава, в последния възможен момент, се появили два нови източника за финансиране –
Синът на един от тримата, Уилям Фейербенк, направил частно дарение, а Турки Ал Сауд, член на кралското саудитско семейство с диплома по аеронавтика в Станфорд, осигурил голяма субсидия. Проблемът с данните е бил разрешен за 2 години. И се оказало, че осите на жироскопите са се отклонили точно с толкова, колкото предвиждали уравненията на Айнщайн. Мисля, че тогава за пръв път успяхме да видим ефекта на Айнщайн, отклонението с просто око. Този експеримент осигурил най-прякото доказателство до сега, че пространството е нещо реално. Физически обект, подобен на тъкан. Защото ако пространството е нищо, то няма какво да се осуче. Но по времето, когато Айнщайн изучавал пространството в най-големия мащаб, друга група физици изследвала Вселената в най-малките мащаби. И там попаднали на напълно непозната област, в която не се наблюдавала представата на Айнщайн за пространството. За да ме разберете, си представете, че ставате милиарди пъти по-малки от сегашния си размер. Това е царството на атомите и елементарните частици. Градивните частици на всичко, което виждаме. И когато слезете на това ниво, светът вече играе по съвсем различни правила, наречени квантова механика. И според тях, ако премахнете всеки един атом и частица, ще откриете, че празното пространство пак не е празно. И всъщност кипи от събития. Непрекъснато се пръкват и изчезват частици. Те се появяват от нищото, бързо се анихилират взаимно и изчезват. Въпреки че теорията предвиждала това, чак през 1948 година ученият Хендрик Казимир заявил, че макар да не виждаме тези частици, те карат пространството да прави нещо, което ще забележим. И предвидил, че ако вземете 2 обикновени метални плочи и ги поставите изключително близко, да речем на по-малко от дебелината на лист хартия, тогава частици с определена енергия ще бъдат изхвърлени, защото в известен смисъл няма да се вместят между плочите. Казимир предположил, че поради повечето събития около плочите, отколкото между тях, те ще бъдат тласнати една към друга от това, което възприемаме като празно пространство. И когато експериментът бил проведен години по-късно, Казимир се оказал абсолютно прав. Празното пространство долепило плочите, т.е. на атомно ниво празното пространство не е празно, а е пълно с трескава дейност, която може да задвижи обекти. А днес опитите да разберем пространството на микрониво продължават с един от най-скъпите научни експерименти в историята. Това е ЦЕРН, Европейската организация за ядрени изследвания в Женева. И тук, погребан на над 50 метра под земята, се намира големият адронен ускорител. Най-могъщият ускорител в света. Той струва 10 милиарда долара и ускорява елементарни частици до над 99,99% от скоростта на светлината и ги сблъсква една с друга. Сред отломките, предизвикани от тези сблъсъци, учените край подобни уреди откриват истински зоопарк от странни и екзотични частици. А в момента искат да уловят една от най-загадъчните. Частица, която се смята за фундаментална в оформянето на всичко от атомите в телата ни до най-далечните звезди. Ако открият тази частица, тя ще промени възгледа ни за пространството и ще ознаменува края на търсенето, започнало преди 40 години. Всичко започнало през 64-та година, когато младият английски физик Питър Хикс предложил една идея за пространството, чиято радикалност почти го съсипала. Казваха ми, че говоря глупости и че не съм прав. А всъщност изобщо не разбираха какво им говорех.
Хиггс и някои други се борели с следната загадка. Всички елементарни частици притежават различна маса, която най-често наричаме тегло. Ако нямат маса, те никога не биха се съчетали, за да образуват познатите атоми, които изграждат всичко видимо около нас. А кое създава масата? И защо частиците имат различни маси? Колкото и да опитвали, никой не успявал да отговори на този смущаващ въпрос. Но един ден, след разходка край Единбург, на Хиггс му хрумнала чудата идея. Чрез математиката той създал нова представа за пространството, като подобно на океан. Частиците се потапят в този океан и придобиват маса, като се движат през него. За да го разберем, ще оприличим масата на частиците на славата на актьорите. А океанът на Хиггс ще станат почитателите. Някои частици, като неизвестни актьори, преминават свободно. Почитателите просто не се интересуват от тях. Но други частици, като суперзвездите, трябва да си пробиват път. И колкото повече се борят да продължат, толкова повече взаимодействат с океана и придобиват по-голяма маса. Хиггс бил убеден, че откритието му е важно. Но когато представил идеите си на журналист в ЦЕРН, бил отхвърлен. Непоколебимият Хиггс доразвил своята теория, докато не му предложили възможност да я представи в старото убежище на Айнщайн, Институтът за перспективни изследвания в Принстън. И той очаквал точно там да се сблъска с най-яростните си критици. Шофирах спокойно по магистралата, но достигнах знака за отклонение към Принстън и тогава осъзнах в какво ще се забъркам. Обля ме студена пот и започнах да треперя и трябваше да отбия край пътя, докато се съвзема. Но той не се отказал и това била първата от серия беседи, с които ще убеди колегите си навсякъде, че е открил нещо фундаментално. Постепенно успях да ги изтощя и постигнах триумфа. И се радвах на тържествата след това. Днес неговата идея се нарича механизъм на Хиггс и е ключова за разбирането ни за пространството. Полето на Хиггс е навсякъде и упражнява ефект дори в празнотата на космическия вакуум. Като придава маса, и смятам, че Хиггс заслужава признание, че е един от хората, които са казали, че пространството е обект и притежава свойства, които са му присъщи и не може да ги премахнеш или изключиш. Проблемът бил, че няма физическо доказателство за съществуването на полето на Хиггс. Поне за сега. Но тук, в ЦЕРН, учените се опитват да сблъскат частици с толкова голяма енергия, че да получат парченце от полето на Хиггс, създаващо своя частица. И всъщност, те се опитват да отчупят частичка пространство. Смятаме, че ако удряме силно пространството чрез сблъсъци на елементарни частици, ще принудим бозона на Хиггс да изкочи от празното пространство. Цялото ни сегашно разбиране за материята ще се разпадне, ако полето на Хиггс не съществува. Мисля, че никой не се съмнява, че ще го видим, и ако не успеем, това ще е много странен резултат. Бозонът на Хиггс ще бъде важно откритие, което ще постанови, че най-празното от празните пространства влияе на цялата материя. Но се оказва, че пространството има и една друга съставка, която е по-загадъчна от бозона на Хиггс и която може би държи отговора на най-великата загадка – съдбата на космоса. Тази загадка възникнала преди 14 милиарда години в така наречения голям взрив. За част от секундата, Вселената осъществила огромно разширение, като тласнала пространството към всички посоки. И от тогава, то се разширява. Дълги години, учените смятали, че разширението ще се забави поради гравитацията.
Когато подхвърля една ябълка, земната гравитация я забавя и я връща обратно. И както ябълката се забавя постепенно, така и Вселената следва да забави разширението си поради гравитационното привличане на всяка материя и енергия към всяка друга материя и енергия. Тогава възниква въпросът: каква е крайната съдба на космоса? Дали той ще се разширява вечно? Или гравитацията ще спре разширението и ще го принуди да се свие обратно в голям срив? За да разрешат това, два екипа астрономи решили да измерят забавянето на разширението с помощта на нов инструмент. Избухващи звезди, наричани свръхнови. Свръхновата е звезда, която умира чрез масивен взрив. И става изключително ярка, колкото милиарди слънца. Удобството на свръхновите е, че избухванията им са подобни. Достигат една яркост и избледняват почти еднакво. Тъй като експлозиите са много ярки и си приличат, астрономите смятали, че свръхновите са подходящи за ролята на прецизни маяци, с които да установят как с времето се е забавило разширението на пространството. Трудността е, че свръхновите са изключително редки. За да открият достатъчно от тях, Перлмътър разговарял с години с различни астрономи по Земята с молба да ползва телескопите им. Търсех най-големите телескопи, при най-добри атмосферни условия и ако имаше такива, звънях на хората посред нощ, докато вършиха сериозна работа и казвах: знам, че сте много заети, но много ще се радваме, ако ни помогнете и успеете да отделите половин час наблюдения. Когато натрупали достатъчно данни, за да установят колко се е забавило разширението поради гравитацията, ги очаквала изненада. Резултатите бяха странни и не показваха никакво забавяне. А това, което ни изненада, беше, че Вселената всъщност се ускорява. Сякаш пространството, което смятахме за празно, се оказва, че е като натегната пружина и не търпи да е свито, а се стреми да разшири Вселената. И се оказва, че с времето Вселената се разширява все по-бързо и се ускорява, а не се забавя. Първата ми реакция беше: трябва да открия грешката, тук има грешка. Но грешка нямало. И повечето учени приели следното обяснение. Има нещо, което изпълва пространството и противодейства на привличащата гравитация, като раздалечава галактиките и разпъва тъканта на космоса. Тази загадъчна съставка на пространството била наречена тъмна енергия и преобърнала напълно представата ни за Вселената. Дори и на огромно разстояние, тъмната енергия е главната съставка на Вселената, а ние не я познаваме. Ако направите проучване и статистика на съставките на Вселената, се оказва, че 70% от нея е тъмна енергия. А само допреди 10 години никой от нас не знаеше, че тя изобщо съществува. Или накратко, теглото на празното пространство е 70% от теглото на цялата Вселена. Почти същият процент от земната повърхност е покрит от вода. Представете си, че не знаехме какво е вода. Подобна е ситуацията ни с тъмната енергия. Нямаме представа как да я обясним. Разполагаме с прекрасни теории за квантовата механика, относителността и елементарните частици, които сме развивали в последния век. И нито една от тях не обяснява тъмната енергия. А откриването на тъмната енергия криело нова изненада. Идеята, че пространството има подобна съставка, всъщност е възникнала 80 години по-рано. Ще ви доверя една тайна. Макар да не я е нарекал тъмна енергия, още тогава Айнщайн смятал, че пространството би трябвало да упражнява сила, която да раздалечава галактиките.
И малко след обосноваването на общата теория на относителността, засягаща гравитацията, Айнщайн открил, че според математиката, Вселената или ще се разширява, или ще се свива, но не може да остане с постоянен размер. Това било изненада, защото преди да научат за големия взрив, учените, включително Айнщайн, си представили Вселената като статична, вечна и неизменна. И когато уравненията на Айнщайн намекнали за нейното разширяване или свиване и не потвърждавали статичността й, той се смутил. Затова се върнал и променил уравненията, като допуснал съществуването на антигравитация, която се стреми да разшири Вселената, но противодейства на свиването от гравитацията, като така Вселената остава статична. Тази промяна била наречена космологична константа. Добавянето на константата спасило уравненията му. Но всъщност, Айнщайн нямал представа дали антигравитацията и нейният натиск съществуват. Въвеждането на космологичната константа от Айнщайн не било най-елегантното решение за доказване, че Вселената е статична. С въвеждането на антигравитацията сякаш казвал, че понякога гравитацията не привлича нещата, а ги отблъсква. И подобно на два титана, космологичната константа и гравитацията на материята успяват да удържат Вселената статична. Но десетина години по-рано астрономът Едуин Хъбъл открил, че Вселената не е статична, а се разширява вследствие от силата на големия взрив преди 14 милиарда години. Това означавало, че не се налага промяна в уравненията на Айнщайн. И изведнъж космологичната константа се оказала ненужна. Благодаря. Моля. Казват, че Айнщайн я нарекал най-голямата си грешка. Но нека не бързаме. С последното откритие, че разширението на Вселената се ускорява, учените се убеждават, че има нещо в пространството, което раздалечава обектите. И 70 години по-късно, великата грешка на Айнщайн може да се окаже най-великото му прозрение. Никой друг не е обмислял това. И може да се окаже, че космологичната константа на Айнщайн е ключ към разбиране на разширяващата се Вселена. Макар никой да не знае какво е тъмната енергия, тя намеква за една удивителна и тревожна вероятност. Айнщайн смятал, че силата на антигравитацията е константа. Но дали и силата на тъмната енергия е константа? И какво става, ако се променя с времето? Отговорът преобръща всяка наша представа за съдбата на космоса. В момента всичко в нашия свят, от молекулите в тялото ми до молекулите на Луната, се държат заедно чрез сили, които надмогват раздиращата сила на тъмната енергия, и затова във всекидневието не наблюдаваме разширяване на обектите. Но това положение може би няма да трае вечно. Според един сценарий, тъмната енергия ще продължи да раздалечава галактиките все повече и повече, докато накрая те ще се окажат толкова раздалечени, че Вселената ще се превърне в едно студено, тъмно и самотно място. Според друг сценарий, с течение на времето силата на тъмната енергия ще стане толкова огромна, че ще разкъса всичко вътре в галактиките. Звездите, планетите и всеки вид материя. Ако тъмната енергия нараства с времето, то накрая дори атомите ще бъдат разкъсани, когато между ядрото и електроните се натрупа достатъчно енергия, за да ги раздалечи. Голямо разкъсване. Много шум за нищо. Но пътуването, което започнахме от Исак Нютон и неговата представа за пространството като статична сцена, не е приключило.
При по-нататъчните изследвания на тъканта на космоса, може да открием изненади отвъд представите на когото и да било. Вземете мен, например. Аз изглеждам съвсем реален, нали? Ами да, но се появяват нови доказателства, че всичко, вие, аз и дори самото пространство, може да се окаже вид холограма. Тоест, всичко, което виждаме и изживяваме, и всичко, което наричаме познатото ни триизмерно пространство, може би е проекция на информация, която се съдържа на тънка, отдалечена двуизмерна повърхност. Както информацията за тази холограма се съдържа на тази пластмасова пластина. Всички знаем какво е холограма. Например, охранителните символи, присъстващи на кредитните карти. И Вселената ли е холограма? Това е едно от най-радикалните предложения за промяна на възгледа ни за пространство и реалност. А доказателствата идват от най-странните обекти в космоса. Черните дупки. Когато бях млад физик, щях да кажа, че който твърди това е луд. Ето как ще си го представим. Да приемем, че изваждам портфейла си и го хвърлям в черна дупка. Какво ще стане? Смятаме, че щом като нищо и дори светлината не може да се откъсне от гравитацията на черна дупка, портфейлът ми е загубен завинаги. Но се оказва, че това е непълна представа. Наскоро изследователите на уравненията за черните дупки направиха любопитно откритие. Въпреки че портфейлът ми изчезва в черната дупка, едно копие от цялата информация, която той съдържа, се отпечатва и остава на повърхността на черната дупка. По същия начин, както съхранявате информация в компютър. Накрая се оказва, че портфейлът ми съществува на две места. Като триизмерна версия, изгубена завинаги в самата черна дупка, и като двуизмерна версия, останала на повърхността и като информация. Информационното съдържание на всичко погълнато от черната дупка може да бъде описано само с повърхността на дупката. Тоест, може да разберете какво става вътре в нея, като наблюдавате само повърхността й. И на теория мога да използвам информацията на повърхността на дупката, за да възстановя портфейла си. А сега идва най-смущаващото. Пространството в черната дупка се държи по същия начин като това извън нея или където и да е. Тоест, ако обектът в дупката може да се опише чрез информацията по нейната повърхност, то вероятно всичко във Вселената, от галактиките и звездите до нашите тела и дори самото пространство, може би е проекция на информация, разположена на една отдалечена двуизмерна повърхност, която ни заобикаля. Или накратко, това, което изживяваме като реалност, може би е нещо като холограма. Дали триизмерният свят е илюзия? Както една холограма е илюзия? Може би. Дори съм склонен да смятам, че триизмерният свят е илюзия и че върховната и истинна реалност е двуизмерната реалност на повърхността на Вселената. Тази идея е толкова нова, че физиците все още се затрудняват да я разберат. Но ако е вярна, то както Нютон и Айнщайн промениха представата ни за пространството, може би сега сме на прага на още по-драматична промяна. Пространството е изключително жизнено важно за всекидневието ни, но все още остава странно непознато за нас. То е навсякъде около нас, но все още сме далеч от разкриване на самоличността му. Това може да ни отнеме 100 години, или 1000, или да се случи още утре. Но когато разрешим тази загадка, ще направим огромна крачка към пълното разбиране на тъканта на космоса.
Преводач Николай Терзиев. Текста четоха артистите Милена Живкова, Владимир Колев, Мартин Герасков. Тон режисьор Анета Арнаудова. Режисьор на дублажа Михайла Минева. Студио Медиалинк.